която приключи. Реално на тези 9 блока ще имаме забавяне. Това го приемам. Да се обжалва от даден участник, не е доволен, има друго виждане, всеки си гони интерес, това го приемам. Но да обжалваш бъдеща процедура, това е просто пречене. По никакъв друг начин не може да се каже. Защото, забележете, тази 73 блока, дето са, тя е петата поред процедура. И аз имам следния въпрос. На сегашната процедура същите тези хора участват. Защо не обжалваха процедурата преди това? Някои хора в България са свикнали да им се дава, не да тече. Това е големия проблем. И какво ще правим? Ще пречиме. На кой пречиме? На кой пречиме? На общината? На кмета? Пречиме на града. Скривайки се в жалбата ми, твърдят обществен интерес. За какъв обществен интерес говорим? Другия въпрос е, че ние сме най-демократичната държава. С 50 лева в КЗК може да блокираш за 100 милиона процедури. Махнаха таксите и така нататък. Няма по-демократична държава. За 5 години имаме 2 милиона и половина. Града е платил и изгубил точно заради такива обжалвания. Защото за никой не е тайна, че в България има фирми, които това им е бизнес. Обжалват, рекетират и когато един 50 лева, ако се върнем как, между другото таксите ги отмениха в края на годината, е много ми интересно КЗК каква такса ще наложи на този иск, защото ако е 2% как беше, на около 60 милиона, 2% са 120 хиляди лева. Да видим дали ще платят таксата, защото ако не са прави, след това я губят. А сега, като са едни 50 лева, всеки може да саботира и да си прави каквото си иска. Както и да е. Стремат се, както каза и някакво, да обезмислят усилията на цял един град. Това вече чисто лично го казвам, не като кмет. Там ми изказва малко. Аз не мога да си го обясня. Защото реално тези фирми, които обжалват, всичките са от нашия регион. От 130 фирми, оставам без коментар, връщайки се към това кой как е свикнал. Но имаме проблем и проблема е следния. Забавяне. Тук е мястото да кажа друго. Опитват се да се прокрадва едно друго нещо. Виждате ли, има обжалвания, които се правят съзнателно, защото няма финансов ресурс в програмата. Това категорично не е вярно. Ние имаме писмо от МНРБ, ние сме единствената община, която от всички договори, само един няма да се финансира. Само един няма да се финансира. За всичките другите финансовия ресурс е осигурен. И какво направихме? За следващите блокове по региони в растеж по МРРБ тази година, около 15 милиона, вкарахме тези блокове, които в момента нямат финансиране и на 100% сме осигурили финансиране. Това го казвам по проста причина да се знае следното. Могат да не забавят. Това могат да го направят. Но санирането ще се завърши. Финансирането е осигурено. Дет си казва, кучетата си лаят, кервана си върви. Ние нашата работа пак ще си я свършим. Въпросът е, че във времето си изтегне. И за това е причината да ви поканим и веднага отговарям на